Втора серия. Второ време за Геннадий Викторов 59-502. 616 хиляди по-слаб резултат от Васко Василев. Иван Иванов 1:02:376. Трето време за Влади Василев 1:01:119. Ангел Тотев за сега е единствено пред Цецко Цачев. Минута 5 секунди 127, минута 6 секунди 220 за Цецко Цачев. Геннадий Викторов с най-добро време 58-621 с 265 хиляди успя да подобри по-позиция на Васко Василев от първа серия. Страхотно темпо. Страхотно темпо за пилотите в тази серия. За сега четвърто време за Иван Иванов 1:01:1 655. Влади Василев сега. По-позишен 58-391 хилядна. Крум Крумов минута 2 секунди 255. Ангел Тотев подобрява минута 4 секунди 257. Геннадий Викторов видя кадения флаг, завършва с 58-621 хиляди. Второ време за момента